Whenever. Borba nokta da slatu. Добре. Имаш ли вегански бръчки, Ванка? Това е истина. Това е въпрос. Вегански бръчки. Да. No idea what this would mean. И аз не знам, но това е въпроса. Сечета в някаква група уж ликнати характеристики на Ryzen 9-ките. Да, аз мен ми стана доста интересно това за Ryzen 9. Чак му накара се замисля. Смисъл, като се замислиш, same core count, better clock, I'm so much in. Съмнявам, че ще е на същия чипсет, ама ще го прежалим. Някак си. И без това съм айтапих, че това ще го правя сервер. Here's my chance. Job's done. Worst case сценарио, ако случайно ходим до Варна. Какво, ще го дадеш на Сашемир ли? А, не, чест си, няма го дам. Ще го запазя за сервер, да не съм. За това вече не го дам. Това е твърде хубаво. Ще го запазя за сервер, че. На там някакъв дебен, какво ще му... Мръга ми, аз не съм сигурен още какво, но... Това топур, топур, еленчета, мамо. Ръби ли яко ни ликне нещо, бе? Не е ликнато, бе, как ще е ликнато? А, не е ли, добре. Пъв, че се опочва. Знаеш някакво за... Какво забрахме обаче? Не знам. Трябваше да сме на нета. Преди да правим това. Уелп. Ще видим, може да имаме късмет. Когато аз почна да говоря за късмет, явно нещата много са огромнили. Светът свършва днес, подробности утре, само във вестник труд. Разбрали сега, Ванка? Значи света няма свърши днес, така или иначе, щом подробностите са утре. Да, във вестник труд. А, пък ви сега, предвид факта, че нещата при нас се движат с 15 години закъснение. Да, може да питаме някой друг как е да свърши света по-бързо. Да ги питаме дали са още им е год такъв да са в First World Country. Където things are happening. Пуснах три зелени. Ужас. Срам и позор.
Това ще е най-лошото нещо, което съм правил си. Как ще живееш със себе си? Хам! Я спуснах две жълти, какво да направя? Изгорете вещицата! Ама... тя е красива. Добре да е, ама после да я изгорите. Е, това е. Нали? Еми, трябва да си адаптивен, а? Да, трябва да си отворен към нови идеи. Е, бах ти лошите мъргали, майна. Тъма се зарадвах, че ще ги взема всички и те започнаха да си тръгват на някакви дебилни кръвчици. Ти с този зърк много ги наказваш, бе? Старая се. Това ми е идеята. Признавам си, че е доста лесно, когато едната ти кула струва 6 голд. Да покажеш на мобовете какво означава For the Swarm такъв. И да изкрафтиш половината кули на света. Колко много ликнах. Майко и всичките са червени. Е, ликва и зелени де. Е, да, те са зелени. Ама са на червено всичките. Бах тъгата. Значи просто се яде като животно. Кое но? Оранжевите няма да му ги пусна. Е, доволен е си, пак му ми нападал. Wrecking crew here!
I'm dead, Freddy! Are you our daddy? Wasn't me! Sorry. Wait the mini-map! I threw it in the lake! Are you crazy? Оле, за малко да убия двама. Еми, почва да става интересно. Да видим дали ще убия някой от зелените. Дах му 4 има зелени. Вижте колко кръв са, бе. Ами, дед, викаш ли да му направиш една свирка? Да. Пай той на тебе, виж колко жълчи ти пуска. Да, ма той ми пуска жълчи, които са на фул кръв. Е, все едно не можеш ги избиш сега, стига мрака. Не ми пускай бонуси, зелени, както ти пускаш. Ако ти ги пускаш... Ако ти се пускаха така, както аз ги пусках, тогава харабия трябваше да гони за свирка с толкова бройки, брат. Бяха, бе. Майко, тук не демиджнах нищо. Не събих едно сигурно, Макс. Идем. А, аз правя редюста демидж към мидиам. Идеално, те всичките са мидиам. По-хубо това няма, бе. Е, гледай как убие едно зелено. Сега ще убиеш второ. Да бе, виждам. Еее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 е
Оле, убих Тор. Вече се чуда кой армор е най-шибан. Това сега не стига, че всичкото жълто да ти пусне, ами и зеленото като ти пусне. Сега ще подхода по малко по-интересен начин. Като започна с Thunder. А, така. Аз започнах с нещо друго. Уха! Аз и започнах с гоблин и съм много доволен от идеята. Уха! Да. Трябваше една туковка само. Още една молотовчи, цялата работа е готова.
И бонуси му пусна. Има ръка на теб, какво ти пускат? Кучи от сега ти пускаха така, в момента щеше да си бъдеш баща на половината нова фирма, мая, в бъдещето. В момента кура ми щеше, ама мрази от цялото ебане, дет съм фърлял, ама... Ама sadly, it doesn't work like this. Да, но голд, бе. Пак ти педава, майна. Иде, че пак най-богат ми и голд, че пак искам, майна. Имах шанс да ги избия, майна, ако си бях сложил лотовката отгоре. Интересинг. Да се пробвам ли да избия следващата вълна от жълчи, за да може да не стигне нищо за теб? Пробвай съм. Това ако се получи едно тъжно. Ако са със същия армор тайп като вълците, просто няма да има шанс нещо да стигне. О, гномчета. Добре, ай. Няма да мога. Мамка, но тия не са нито едното, ни другото, което ми трябва. От първия залп от педали го предвихте, за сметка на това. Тя може би дадах шанс на... Виж какво се запътва на тяло. Not bad, ти виж какво отиде при тоя. Подобно е, да. Ей, всеква да мислим антиер. Аз нямам нищо антиер. Да, това иска лумбър. I forgot about that. Песка. Значи, пресметни колко те е фиднал той отдолу. Имаш над 100. Имаш 100 и отгоре на това, което аз имам. Който аз имам поне 50 и нещо над другите. И 100 от 100 ли лага. Колко те е фиднал само?
Недостатъчна. Ое, 80%. Е, какво ти говори? Голем. Дими, надявах се на чудото като снощи. Снощи такъв, аз тотално забравих, че R10 и 10 беше R-Wave. Все се приготвям за R-се, идват над големи, викам го векта. Е, Иванка, спокоен. Чия няма да мога да ги оставям така като граундовете, така че тук ще има какво да биеш. Проблема е, че и аз съм оставям какво да бият. А, това има Фрост. Би трябвало да ги хване. Би трябвало. Е, оранжеви, то не е. Проблема е, че тя е зелени и аз няма ги хвана. Ако знаеш, аз тия сиви колко ги хванах. Еми, гъга. Зерго, окей, ама антиер не мога да е. Да. Евентуално... Ще ротейтваш ли интернета? Тяните го удрят по-добре. Живеем, не да предба. Та? Не, няма ротейтвам, гля, че не да предба. Добре. Борба на октада. Come on, как ги хоста са? А вчера стигнах до епифането, защо медиа сървъра ми не работеше както трябва. А, не успява да се хвоста, майка ти шеба. И прозрението беше мега тъп, току-що се хвоста. Значи, като се връзвам към него, отвън, влиза на TCP. До тук хубаво, обаче излиза на UDP. На UDP, да. Ще такова. Еми му майката, аз съм си форвърднал само TCP трафика, защото да. А, дали това форвърднал? Защото знам, че има война. Смисъл, ако изобщо не бях могъл да се вържа към него, щях да се сета, че е UDP. А, come on, майна. И като трейсвам порта, ми излеза само TCP. Къд си майка ти шеба, откъде бе? Пълно време си викам, ми дай ще форвард на UDP-то майна, копа толкос. Форвард на го и светна. Мама ти, гнусна. Но... Да, бе, кой какво е. Имаме Протос. Имаме Гоблин. Имаме Холи. Justify Dummies! Аре, бе, два или три пъти ми върза да направя окейш. Ай, какво пенгваш, гъс? Съм Фрост.
Ай, глупак. Пауза же. Ааа, захоти гоблин, что ли? Карче, не бе, тут. Ще малко съм разместил на такова, както да. Job's done. Не е фатално. Job's done. I am sworn to Nev's rule. Да, му на то. Who you want me to kill? Job's done. Oh, so cute. Той почна да прави дракони. Прави драгуни, зивота или какво? Ако е протоско да прави драгуни, какво ще прави? Ще изкара терама. Да, ще прави голяч. Go.
Руски вегани официално признаха сладината за зеленчук. Добре. Job's done. Карате му направиш. Стига рева, бе! Гъс! И аз си строя някакви кули, бе! Тома накарай му построя света 4 кули. Pagan horrified to discover fiber he uses to snort child slave farmed coke pains and Sounds interesting.
Why? I am sworn to Ne'zhul. Miu 100 gold, ole! Fucking Indian! Ale Miu 100 gold, бе! Все едно говоря с някой клиент. Кой си клиент? Същата раковица. Няма уейт, целия животно. На 24 хп го изпуснах. Мамка.
now! Well done. And now the fun begins. I am in to help. You want me go? Даже сметната направо ето е така.
bow now! Tribes. Immediately. Давай. Точно две спел имюн вълни една след друга. Many thanks, RNGesus. Горе определено е открил топлата вода. Четири молотовки, ограда от такива. Чекай аз да си правя фризър, защото ще трябва да текваме по някоя време. Глед пак да пуснеш механикъл. Many thanks, mother trucker. Просто го... Просто сам го пускам така че. Успях да убия едно две, нека да не успях, ама... Come on, man. It's fucking unfair. Едва ли се чувстваш по-добре от това, но аз също не мога спокоен. Прав си, не се почувствах особено добре, защото това ще рече, че сме еднакво преябани.
Ебани, твоя слава, поне ти върши работа. Е, бе, повече. Бе, повече, чакай да взема нещо. Ми, не си дал пари, не съм ти направил кула. Да, че не си. Добре, не да си. Пързвам. Което е супер иронично. Аз най-сетне си развих за сапортърски билд такъв това холи майна. Да на кое да правя аура. Ако оживеем до тях. А, такова. Еми, тия лоши ги... Тия лоши ги секс. Те тия неговите кули като фокус фарна, че... Гля, какво става? Поизпуснахме малко. Колко? 5. Ставаме с петица. Горе-долу, окей. Ще оцелеем, ама моите... Чест моите си. А, 6 са плека. Често майна! Тер вече не си не fucking goes the fucking GG. Job's done. Тук RNG-то много ни го заби в газа.
Разпра, че героя на Magic Builder-а Аркмейджа, левел нещо на левел 6, имал някаква магия или пасивка или бълема майка такова, дето право мизерия на спел имюнити. Да. Серията, която прави е... Мале армор. Я прави на всички. Той герой тук имаше диспел, ама не доживяхме да го направя, да го видя. Е, то диспела... Диспел на Magic Immunity или? Не. А, просто диспел. На големи няма да работи, но примерно на харпите ще им диспелне шеловете. Да, шеловете. Да, ще диспелне Bloodlust, ще диспелне такива неща. Добре, ай свърчите като... Е, работа. Няма да се такова. Ще вземеш да поспиш ли, бе? Да. Да, по спъщо пак ще делям и там, като влизаш и наистина бе права, че... Няма лошо, ще бъде по спомалко. Днеска ти е събота, тъй че... Да, днеска ми е събота, имам право да поспа. Да. Аре, пък като се събуда, ако си тук. До по-късно. Да. Ай. User left your channel. Аз так му ще изпуша една цигара.
разберем до другия агент жив ли.